Очакваните от лагери са ми общо взето да стават Терминатор. Мнението ми инфлуенсъри да играят на боксови гали според мен е абсурдно. В смисъл инфлуенсърите нямат място на ринга. Според мен това е под всякаква критика. Те си лигливци и трябва да останат лигливци. Аз добре, че съм инфлуенсър. Най-дразнещото в кумбата е кумбата. Но ние правим това, в което сме най-добри. Да дразнаме хората. Треньора и казва, че ако не ме накатира, няма да яде. И така, ако съм жаден, просто си изтискам тениската и пия вода. Друга вода не ми дава да си вкарам. Много як. Една тежка десница, брат. Ще го накатирам. Това е в кръга на шегата. Сега, сериозно, ако говориме, в третия ще го накатирам. И така, общо взето, влизаме в сериозна подготовка, няма шега. Лагерът се провежда на територията на Созопол, навсякъде в Созопол. На плажа, в училището, в двора, в Созополис, в залата. Общо взето, навсякъде тук се превърна в бойно поле. Като до дискотеките дори не сме стигали даже, още. Шегува се, разбира се, за дискотека дори не мога да си помисля, аз в 11 часа съм заспал. Аз завалях. Треньора се казва Крум Петров. Накратко Крумче. Здравейте, казвам се Крум Петров, професионален треньор по бокс. За кумбата съм тренер Крумче. Треньора, да, той по принцип не обича да го казват Крумче. Аз просто така му отива на него, защото той не е много висок човек, слабичък, изглежда с така бейби фейс, за мен си е Крумче. Най-дразнещото в кумбата е кумбата. Ясно, добре. Това ще го резнаме. А ти са рекваш ли вече? Виж, ще ти покажа каква тениска съм. Трябва да обърнеш внимание на детайлите. Сега всеки ове чакаме на доле. Ще дойде от тука. Той. Сега ще видите Крумче как изглежда. Вие сте го виждали, но... ще дойде сега Крумче, това тренер Крум. От тука, заедно с Пепи Драганов. Казвам се Петър Драганов и съм професионален боксер. Хотелиер. Готови за нови приключения. Да видим какво ще става. Тренираме дворазово, тренираме 2 пъти на ден, един път сутрин, към 7, 8, 9. Като станеме, не, шегувам се. Ставаме общо взето към 8, към 9 тренираме. Пиваме по едно кафе и не трябва да ядеме преди тренировка, за да не повърнем. Това е да, което го разбрах наскоро, след като повърнах. Очакваните от лагери са ми общо взето да стават Терминатор, което се изучи. Пепи Драганов ми даде една негова тениска. Дигнах с около 50 скорост, въздух, VO2, CO2 и въглероден диоксид нямам вече в тялото. Все едно не съм пушил никога цигари. Холка, аз завалях. Какво ще така? Параме дистанцията и е ляв прав. Редуваме се на ляв прав. Редуваме се на го играем.
за опонента. Знам, че е доста сериозен човек по принцип. Ял е доста бой, така че ще продължи да е и на 11. Сега, че съм олигофрен, само ще подхода с внимание първите 30 секунди. По-ще да клатирам. Брат Стефчо отзаде ми вика: брат, играме за първи рут, Няма смисъл, вика, да правиш повече рут, играме за първи рут. Това е в кръга на шегата. Сега, сериозно, ако говориме, третия ще го клатирам. Браво, бе! Айде, дай! Браво, бе! 10 секунди! Браво, бе! Скизали, бе! Дай! Последно на Макс! Аре, Куба! Лагерите на Созопол ще бъдат 3, като започнахме от средата на август. През седмица се редуваме, една седмица сме в София, една седмица сме тук на Смазопол. И последната седмица, реално, той треньора каза, че ще си ядеме всичко. Палачинки, дюнери, каквото сети човек, каквото попадне на душата. И така, общо взето. Влизаме в сериозна подготовка, няма шега. От началото, по принцип, от как сме влезнали в подготовка, тренираме дворазово, по няколко часа. И така, ако съм жаден, просто си изтискам тениската и пия вода. Друга вода не ми дава да си вкарам. За храна, примерно, ако ме фанат, че ям, има един камшик. Той треньора го е кръстил чапи. Камшика. И така. Тая, тръгваме към Смазопол да се вижда ли си добре? Да. Тивай към Смазопол да хапнеме. Надяваме се да намерим нещо за папкане. Какво става, тренер? Как ми е тренировката днес? Ама често кажи на камерата. Много зле. Тя си повиж веждата, вижда ли? Това той ми я направи. То не се вижда, аз какво влиза от тази камера. Колко рейтвам тренировката от 1 до 10? Да. Спрямо какво от тебе? Качество? Не, спрямо изпълнение на тренировка. Тренировката беше 10 от 10, твоето представяне е 1. Едно за това, че съм се появил на нея. По-скоро дайте ми вие оценка. Ето, трябва да ми даде единица. Дайте ми вашата оценка и кажете спрямо тренировката, това, че съм се появил, по принцип трябва да имам едно. Нали? Оттам нататък вече не знам. Брат Стефчо, ти какво ще кажеш? Няма какво да кажа, брат. Ти си топ винаги, винаги брат. на всички кадри, къде в YouTube вика. Няма какво да кажа, брат. Не, бе, ти си топ винаги, брат. И след 20 дена трябва да играеш матч, ти ако си неадекватен, за какво те пускаме? Аз нямах желание, ама те ми казаха, ако не се качиш, повече машинки няма да играш. И аз викам, не, съкън. Надявам се да осъзнаваш сериозността на материята, в която си влязъл. Да, съм много сериозен човек. Чел съм на тази война и как се казваш? Война и мир. На Сън Цзъ. И... Да, бе, не, прави. Чел съм яко книги, брат. Не туни ма пи. По принцип, да, има нещо, че сериозността е много сериозна по принцип. Нямате шак. Това даже е наистина много тегава мисъл по принцип. Ама да, сериозни сме, тренираме си, всичко е 6 сата, шегата на страни. Това Крум не дава да се... Крум, обърках се аз, защото трябва да кажам, Крум не дава, че еди какво се сеш се. Обаче ги стрях изреченията в главата просто. Не даваш да се такова, в смисъл ти не даваш изява да се излигави човек, то няма въздух да се излигава. Да, трябва да. сериозно. Разбира се, когато тренираме, когато се лигаваме, пак тренираме. Това е момента да питаме драгите зрители, кой рун ще падне кумбата. Кой рун ще падна според вас? Аз залагам на първи рунд. Аз залагам като удари гонга. Кумба, представяш ли си след, сега ще кажеш, 14 колко са, 15-20 дена, ще викат кумба падни. Те по-скоро като излязат ще викат ууу. На тази зала след по-малко от месец ще ме освиркат хората, нямам търпение вече.
Мани са, нали слагай първо? Ще ви трябва. Аз имам проблеми, здравейте, аз съм Андрей, имам проблеми с скрин тайма. Абе, ви, това е цялото нещо измама, бе, брат. Его 9 часа пише, обаче не са 9 часа. Мисъл, аз 9 часа спа, 9 часа тренирам, 9 часа се къпа и ям. Кога? Нямам време. Това са лъжи, всичко е лъжи. На бекграунд са, не? Това е всичко бекграунд, ето. Аз даже не знам как се цика. Ето, аз не знам как се цика тук. Даунтайм. Не знам как... Аха. Его. 1 час и половина TikTok, 1 час и половина. Да, само отгоре ме интересува. Абе, мани го това, бе, брат. Чай да е на уик дали... не ето ли? Ето, 4 часа. Съвсем 12 часа на телефона си бил. 11 часа 48 минути. Ма не бе, това не е истина. Казвам ти. 7 часа в Инстаграм, брате. Какво правя 7 часа в Инстаграм? Не е възможно. Физически не е възможно. Гледаш рил, бе. Няма как. Total screen time за седмицата 45 часа, брате. Аз далеч не съм спал. Аз съм кумата и имам проблеми с Инстаграм. Лудо куп, аз дори нямам такова приложение, бе, брат. Не, аз го изтрих. Имаха го изтрих, защото много наредени зарчета фърля, бе, брат. Всеки път като трябва ме домнат мене, всеки път му фърля на него. Аз като трябва го домна, не ми дава зарче. 5 дена преди галата ми даваш телефон. И край. Ето ти го. Това не е 5 дена преди галата. Именно, значи аз съм готов да го дам от сега. Просто аз няма какво да правя в Да, Инстаграм. едно Nokia свинерче. А как ще пише имейли от него? Няма. 5 дена преди галата спираш комуникация, затваряш се в себе си. Колко повече? Аз съм си говорил с друг човек от 6 месеца. Днеска ми месете. Абе, На скринтайм, да. на фейсопа, като застанете един срещу друг, какво ще правиш? Ще му кажа, ще да ме биеш, джуджет тъпо. Това е тъпо. Според мен ще скролва. Така ще застана, така как сме лице в лице и ще извадя телефона отзад и ще почва да скролва рилчета. Въпреки че рилчета са по-забавни от тях. Другия вариант е хубаво ще е, примерно, да си направиш лайв на Инстаграма и на кантара той застава ти си на лайв. Йо, какво става хора? Днес ще играме машинки на фейсбук. Не мога. Това е добра идея. Не е добра идея. Да, на камерата, добре се дошъл, нали, да? Абе, това сам се ударих по принцип. Много си тъп, как му кажеш? Жълнака ме, брат, тук. О. По принцип, верно съм се жълнак. В гарда докато бег. И брат Стевчо е така, нали, ми дръпна с едната ръкавица ръката и с другата ме джесна горе. Вика, аз на майтаб, бе, брат. Шегувам се, нема. Това си нормални работи, все пак тренираме контактни спортове. Няма как да няма контакт. Аз като ти дава вазелин да се намажеш, ще викаш, аз ще го ползвам после. Ме ми трябва за други работи, как ще го хабиме за такива работи? Само да фърваме вазелин. То затова има такъв световен глад, бе, брат. Хората е така, за няма нищо, его са, седаме вазелин да хвърля. Той са по същата логика и яденето така. Значи и звук издава. Правя с палчиката по-добре. Само Нали? ще ви съобщава какво слагаме. Това е протеин с кисело мляко. Така. Не, това не е протеин. Това е протеин с ванилия и кисело мляко. Его е сега го прави на кръгче. Разликата тук е, че има бак пулвер и затова става, нали така. Той бак пулвера по принцип е много мой човек и аз го познавам този бак пулвер. Чувал съм, че има такъв човек, ама Иначе си е българска рецепта. според мен сега слагаме шоколад отгоре. Еми, не. Момичето от много... Даде, не се ли пече шоколада Виж, първо? този шоколад е без захар, между другото. Да, изглежда без захар. Не, добре ми така. Тренираш му се, кара. Да, треньор е тук. Обърни се на другата страна за разлика на само. Бавиш поръчката. Не е верно. Значи, ще помагаш или ще пречиш? Аз ако си помагам, ще ти преча повече според мен. Слагаме се, Мислиш кое е ли? това комбо? Това в момента е пастет отгоре. Това е него на топла палачинка. Хас медак е кара. Добре. Така. Да, между другото. Това е Трите една- палачинки. Да. Направи опашка. Искам да вземеш поръчката на момчето. Здравейте. Не, това с бялата е. Здрасти. Аз съм, по принцип съм роден за палачинка, човек. Аз така, благодаря ти, брат, чао, лека. Виждава ли си по-бързо прави на палачинка? Аз мисля, да те не има. То си е добра оферта. Ма видя ли за 2 секунди, так, като дюнерджия стана. Какво слагаме? Това е маскарпоне.
По две. Закачам се, това са малини отгоре върху това, върху шампа. Да, това е бисков, аз го постигвам. Палачинките където. И сега ще ги сложим в една картонена кутийка. Аз тук май само преча, не знам. Молодец, събирам се. И сега това канела ли? Това е един... Не, добре ме така. Един приятел без канело не си пие кафето даже. Май така изглежда също. Наистина. Да. Уникално. Той по принцип има и приятели наркомани, така че не е много впечатляващо. Какво става с тия приятели на наркомани? Добре са. Как го сервираме? Охо. Да, между другото изглежда много хубаво. Чакай. Аз май верно ти направих повече кервала, отколкото трябваше да ти помогна. Ти не ми пречиш. Добре, че влезнава става толкова. Да, верно. Аз ги направих. Това са и първите палачинки в живота. Заповядай, Мила, благодаря ти за търпението. От кумпата са. Да, аз ги направих, да. Всичка как ще ги изпапка? По-бързо! О, сърцето ти ще скочи, адреналина ще е на макс. Ще видим. За толкова време. Играл аматьорският, ще имаш публика 1000 човека, 1700 човека, приятели, близки, нали сещаш. Самата атмосфера в амфитеатъра е много различна, защото той е много малък, тесен и то направо един вътре, ако всички викнат в един вик, ти направо все едно си фърден армеец, разбираш, така се усеща. Така че ще е много яко и ще бъде. Мой много добър съвет, който мога да ти дам, а мен са ми даде така от старата школа, не търси нокаута, той сам ще дойде. Това е. И излез спокоен, и не мисли за отпуснат. Спокоен и не това, което се случва около теб, да го изолираш. И слушаш Крум, много важно. Слушаш треньора, ъгъла, отстрани се вижда най-добре, пълно доверие. Какво ти кажа, това правиш и няма как да не се случват нещата. Дремваш ли между тренировки? Има 6-7 часа, зависи. Да, случват се, има такива дни, където може да хапне човек от време, защото храната също е много важна. Да, чистата храна е най-полезна за тия работи, защото човек възстановява хубаво, има повече сила, енергия, защото пък... Щах 12 часа да лягам, аз се правя, мога да се познават, чувствам се. Абе, това е човек. Даже 12 пак. Пак е късничко, ама... Ние сме? Бускьори. Така се възикам аз. Бускьори. Беше приятно. Айде утре. И до утре. Como se estou estranhando.